Здравейте, колеги! Добре дошли на днешния уебинар «Чудния свят на околния свят, технологиите и предприемачеството». Днес продължаваме с представяне на учебниците от комплекта «Чуден свят». В него първокласниците и учителите ще намерят всичко необходимо, за да извърват пътя на началното ограмотяване по интересен и увлекателен начин. Нещо повече, чрез приключенията на героите Ани Дани и Джуджето Рони, те ще опознаят за обикалищия ги свят, а веселите пиктограми ще ги забавляват и насочват, превръщайки обучението в истинска занимателна игра. Паралелно с това ще навлязат в света на числата и технологиите, ще бъдат изправени пред предизвикателствата над предприемачеството и магията на изкуството. В комплекта са впрегнали креативността си талантливи и доказали се с работата си автори, художници и редактори, които ще продължат да разработват учебниците до четвърти клас, осигурявайки приемственост и последователност в усвояването на знанията и уменията на децата. Затова и кориците на учебниците са еднакво оформени графично и цветово. Така пътешествието продължава във всеки следващ клас, като учениците порастват заедно с героите. За улеснение работата на преподавателите в комплекта са включени учебни тетрадки, книги за учителя, интерактивни електронни учебници. По такъв начин учителите не само ще напъства своите ученици, но ще пътешестват с тях, а и ще покоряват чудния свят на издателство Просвет. На добър час! А сега давам думата на лекторите на днешния уебинар, професор, доктор на педагогическите науки Георги Иванов, асистент Людмила Зафирова и Ангелина Калинова, начална учителка. В хода на уебинара вие ще проследите тяхните презентации и след това ще дадеме време за вашите въпроси, а накрая на уебинара ще изтеглим участник, който ще спечели българския буквар 200 години първи клас. Здравейте, колеги! Здравейте и от мен, колеги! Здравейте от мен! Казвам се Ангелина Калинова, съм начален учител и съавтор на професор Георги Иванов. Уважаеми колеги, надявам се, че застанали пред екраните, очаквате авторите да ви кажат всичко най-добро, което са направили за вас. Използвам случая да се обърна към Люси със същия въпрос. С какво вашият комплект би бил полезен за колегите учители и за децата? Удобен, лесен, интересен. Благодаря за въпроса, професоре. Това, което аз искам да ви представя, е нашият учебник, който е плод на труда на трима колеги. Лиляна Найденова, аз, Людмила Зафирова и Снежана Лазарова-Стоянова. В нашия учебник ние сме се опитали да отговорим на учебната програма, да отговорим на всички изисквания, заложени в учебната програма, като в новостите в учебната програма са отразени и в нашия учебник. Относно учебното съдържание, това, което вие ще намерите в него, е, че темата за професиите не е включена вече като самостоятелна тема в учебното съдържание по околен свят. Акцента на тази проблематика е поставен в предмета технологии и предприемачество, за което ще стане дума малко по-късно в нашия уебинар. Новостите, които са добавени като тематика в нашето учебно съдържание, са теми свързани с разнообразието на растенията според листата. Въведени са групите на иголисните и широколисните растения, семейните празници, опасностите у дома и в училище, и също така намира място в учебното съдържание и химна, който до сега се учеше в трети клас, сега като национален символ е свален още в първи клас.
Също така, новост в нашите учебни програми е и процентното разпределение на задължителният брой учебни часове, като в новите учебни програми знаете, че той е сведен до 66% за нови знания. Отделено е време за уроци за затвърдяване и обобщение, също така и един час е отделен за изходна диагностика. Решение на нашият колектив е да включим още един допълнителен час, в който се включват време и за входна диагностика, тъй като за нас е важно да бъде определено още в самото начало какво деца, с какви знания децата постъпват в първи клас и в последствие учителят да може да ги надгради в съответният клас. Освен това, водещото в новите учебни програми, както знаете, е компетентностният подход. В учебната програма са заложени различни дейности, с помощта на които се улеснява формирането на ключовите компетентности. Едни от съществените, водещите компетентности по нашата предметна област са свързани с групирането на предмети по родов признак, описване на обекти от природната и обществената среда, включване в личностно значими дейности, което пък е препратка към човекът и към технологиите и предприемачеството, грешка на езика, извинявайте. Друго нещо, на което бих искала да обърна внимание, е, че отчитайки новите елементи в учебните програми, ние не сме се отрекли от старото, т.е. в нашите учебници вие ще намерите заложен отново сезонният принцип на подредба на учебното съдържание. Смятаме, че това е важно и е ценно за учителите, тъй като по време на реалния сезон те могат да наблюдават реални промени, които се случват с растенията, с животните, в трудовата дейност на хората и във времето и да могат да опишат тези промени по време на своите часове. Акцентите, които ние поставяме в нашият учебник и новостите, които включваме, ще бъдат представени в няколко от следващите слайдове. Най-напред цветово сме обозначили различните типове уроци. Това е направено с цел да се облекчи работата както на учителя, учениците и родителите, да могат лесно и бързо да се ориентират в типа на уроците. С жълта лента сме обозначили уроците за нови знания, с зелена уроците за затвърдяване, а с синия уроците за обобщение. В нашия учебник също така са включени и различни пиктограми, с помощта на които се обозначават различни дейности. Те присъстват и в другите учебни комплекти, тъй като знаете, че в тази възрастова група четивната грамотност на децата е слаба, поради което се налага чрез някакви символи или знаци да им бъде представено условието на задачата. Смятаме, че пиктограмите са достатъчно ясни като символи и знаци и могат да ориентират децата в конкретната дейност, която трябва да бъде извършена. Включени са, освен задачи за индивидуална самостоятелна работа, задачи за партньорска и групова работа. Също така, в нашия учебник ще откриете и един специален знак, който е свързан с рубриката «Бъди внимателен», тъй като обърнах ви внимание в самото начало, че една от темите, която е включена в новите учебни програми, е свързана с опасностите от дома и в училище. Поради тази причина ние избрахме варианта да обособим самостоятелна област, в която рубрика, в която да включим информация за опасните ситуации, с които децата могат да се сблъскат в къщи, на улицата, при среща с непознат и по време на спорт и игри на открито или у дома. Това също смятам, че би могло да бъде препратка и към колегите от технологии и предприемачество, за което ще стане дума в малко по-късен етап от нашия уебинар. Нашият учебник има свои герои, с помощта на които децата откриват по-лесно новото знание. Това са първокласници Тани и Дани, с помощта на които децата много по-лесно усвояват новото учебно съдържание. Те им разказват за света около тях, също така формулират и някои от изводите, до които децата трябва да стигнат. С помощта на хеликоптера се дава възможност от птичи поглед децата да добият представа за обстановката над гора, през различните сезони, за да могат да направят паралел между промените през различните сезони. А появата на джуджето Рони е свързана с формулирането и задаването на любопитни провокативни въпроси. То е
любопитно, търсещо информация и постоянно задава някакви въпроси, на които децата заедно търсят отговорите. За рубриката «Бъди внимателен», аз ви споменах, че се включват опасности както у дома, така и в училище. Според мен новото е появата и на отношението, по-скоро реакцията на децата при среща с непознат и така нареченият интернет-тероризъм, тъй като знаете, че голяма част от времето децата прекарват зад компютъра. В нашият учебник е включено в една от рубриките как съответно детето трябва да реагира при контакт с възрастен зад екрана, когато не е наясно кой точно седи от другата страна на екрана, по какъв начин детето трябва да реагира. В учебника е включен и богат набор от разнообразни и интересни задачи, нещо, което смятам, че е направено във всички колективи. Сега ще покажа предимствата, които според нас ние сме включили в нашия учебник. Опитали сме се да обхванем различни типове задачи, с помощта на които да представим учебното съдържание, като целта е да можем да отговорим на всички структурни компоненти в урока, да покрием всички структурни компоненти в уроците, така че да не се налага учителите да търсят допълнителни материали за осигуряване на някои от структурните компоненти в уроците. Първата илюстрация, която виждате на екрана си вляво, е свързана с темата семейни празници, също една нова тема по учебната програма за първи клас от тази от учебна година, действащата от тази учебна година учебна програма. В нея се изисква децата да могат да разказват за последователност от дейности, представени на картината, свързани с подготовката и организацията на един рожден ден. Тук се дава възможност на децата да извършват описание, да разказват по картина, докато на следващата илюстрация се дава възможност за приложение на сравнението и обяснението, тъй като се дава разрез на едно училище, в което децата трябва да сравнят отделните помещения и да обяснят кой човек работи в съответното приложение. В съответното помещение. В приложението ще намерите хората, които работят във всяко едно от приложенията, които трябва да бъдат изрязани и залепени на съответното място в страницата. Също така, в учебника се включват задачи от типа правилно или грешно, като интересното, което ние избрахме като подход, е с помощта на усмихнатото и намръщеното личице да обозначаваме съответно правилно или неправилно поведение, като ако забелязвате, усмихнатото човече е отцветено в зелено, а намръщеното в червено и с загатната част от надраскана част от четка се показва с какъв цвят детето трябва да обозначи съответно кръгчето според това дали ситуацията е правилна или неправилна относно дадената задача. Също така имаме задачи, които са свързани с оцветяване, дорисуване и рисуване, едни любими дейности на децата. Като тук при оцветяването имаме два типа задачи. В първия тип те оцветяват по своя собствена преценка, докато във втория има примерна легенда, с която те се съобразяват, за да открият някаква скрита картина. Задачите, които са свързани с дорисуване, в случая ви е показана такава картина на задача за допълване на липсващите части на растенията. Също така се дава възможност и за рисуване на самостоятелни картини. По време на това рисуване може лесно децата да бъдат диференцирани помежду си, защото всеки един рисува според своите собствени способности. Съществуват и задачи, които са свързани с отбелязване и ограждане и свързване. В случая ви е показан един такъв пример, в който децата трябва да разпределят предметите според това дали са подходящи за училище, за игра или за туризъм и да разграничат дейностите, които са специфични, трудовите дейности на хората, които са специфични за даден сезон.
различни варианти на отбелязване на отговора, или чрез свързване с стрелки, или чрез чекиране на верният отговор. В периода, когато децата постепенно овладяват азбуката, се появяват и задачи, които са свързани с записване от начало на число, в последствие на буквички, с които допълват дадена дума, а когато предбуквеният период приключи, се появява и включването на самостоятелно записани думи, свързани с решението на дадената задача. Също така, учебника включва и доста задачи, които са свързани с наблюдение и проучване, чрез които ученикът може да стане активен участник в учебния процес. Той търси и намира връзката в случая между иголистни и широколистни растения, сравнява ги и на базата на това сравнение определя групата растения и оцветява с подходящите цветове съответното растение. В лявата част вие забелязвате пък различните животни с техните малки към темата за диви и домашни животни, и всъщност се изисква от децата да разпознаят животните и техните малки, да ги назоват и да посочат характерни промени, свързани с тях. Интерес представлява, според нас, и задачите, които са свързани с ситуации за речеви етикет, представени чрез ролеви игри. Това са задачи главно за партньорска или групова работа, по време на които учениците използват така наречените вълшебни думички, свързани с проява на общуване. В тези задачи се развива комуникативните способности на учениците и се дава възможност за междупредметна връзка с българския език и литературата и с други учебни предмети, като математика, технологии, предприемачество и други. Развиват се и различни практически познавателни умения на учениците. Друг тип такава партньорска работа е свързана пък с изброяване на поредици, една практическа ситуация, свързана с рожден ден, как деца трябва да изработят картичка за рожден ден, да потърсят подарък и в последствие да подарят този подарък на рожденника с подходящите за това думички. Също така може да се включат и задачи, в които те по двойки да групират растения според това дали са с костилка или с семка. Задачите, които са свързани с развитие на познавателния интерес и активността на учениците, пък са свързани с проектна работа. Такива задачи могат да бъдат, например, моите любими занимания, забележителности в родното селище, отгледай растения и други. Ценното, което според нас ние сме направили, е, че в книгата за учителя са дадени конкретни насоки как точно да бъдат реализирани тези проекти. Мисля, че това би било в помощ на вас като учители и на децата. В учебника намират място и различни занимателни задачи. Такива са, например, решаването на картинни ребуси, игрословици, кръстословици, лабиринти. На слайда виждате няколко от тях. Като виждате, че задачите също могат да бъдат диференцирани според нивото на учениците. Тук най-напред те проучват съответно картинките, откриват коя е думата и впоследствие я записват. В дясната част, където се визуализират животните, пък се изисква от деца да, след като попълнят стълбиците с различните животни, които са представени на картини, се изисква да открият какво е общото между тези животни, т.е. по този начин, чрез игрословиците, те да достигнат до групите животни, диви и домашни. Тази задача е подходяща за един обобщителен урок, в който знанията се обобщават и се представят на по-високо познавателно равнище. Илюстративният материал дава богати възможности и за развитие на познавателните умения на учениците. Тук, чрез темата, свързана с промени през поролетта, се дава възможност на децата да описват по картините, да сравняват, да посочват групи растения, да формулират изводи, свързани с трудовата дейност на хората. Също така в учебника биват включени и задачи, в които ученика влиза като активен участник в процеса на обучение. Такива задачи са свързани с проучвания, например, какви са любимите занимания на твоите родители. Ако в часа ни е
питаме децата, по-скоро джуджето Рони, като любопитно и любознателно същество, се интересува от любимите занимания на децата, то като домашна работа се изисква децата да посочат любимите занимания на своите родители, като в електронният учебник ние сме им подсказали чрез снимки за някои от тези любими занимания на техните родители, за да улесним тяхната работа. Какво означава твоето име? Тук пък се дава възможност на децата, които са с различен етнически произход, да може да коментират значението на тяхното име и да обяснят нещо по-различно, с което да представят своето собствено име на съучениците си. Откриване на грешки в скрити картини и други подобни задачи. В електронният учебник има богато разнообразие от различни ресурси, които целят не само визуализирането на учебното съдържание посредством видеофилми, 3D модели и галерия от снимки, но също така и дават възможност за получаване на обратна връзка относно това доколко децата са разбрали съответното учебно съдържание. Включени са доста богат набор от дидактични игри и тестови задачи, с помощта на които учителят лесно и бързо може да добие обратна връзка за нивото на знания на учениците. Също така са включени и литературни произведения, като гатанки и стихчета, с помощта на които учителят лесно може да направи връзка между отделните елементи в урока. Също така в електронните учебници вие ще видите и богат набор от 3D модели, които представят дадена обстановка в реалният вид. Сега ще ви демонстрирам някои от тях. Тук можете да видите към темата есен едно филмче, кратко видеоклипче, което е свързано с храненето на животните. Няма да пускам цялото от тях, просто ще прескоча на някои от слайдовете. Много образно е представено по какъв начин отделните животни се подготвят за зимата, как се хранят, така че можете да го използвате за унагледяване на вашето учебно съдържание. Друга тема, която бих искала да ви покажа, е темата за моето семейство. Тук пропуснах да ви кажа нещо, което също смятаме, че е направено с цел облекчение и за децата, и за учителите. Това е включването на условията на задачите чрез дикторска реч. Ето ви един такъв пример. Опиши по картините семейството на Дани. Представи на съучениците си твоето семейство. Умишлено при съобщаването на условието се прави пауза, така че да се даде възможност на децата да отговорят на въпросите, като учителят има допълнително възможност да паузира записа, така че да може да изслуша повече на брой ученици. Тук вие виждате също така и различни задачи, тестови задачи, например задачи свързана с семейството. В тази задача се изисква чрез свързване с стрелки детето да посочи колко на брой са членовете в семейството. Това дава възможност да се коментират и малобройните и многобройните семейства. Също така да се обърне внимание и на това, че едно семейство може да се състои само от един родител и дете, а не само от пълните семейства. Ще изпълня задачата, за да ви покажа, че тя дава възможност и за лесна проверка от страна на учителя. Когато кликнете върху проверка, ви излизат броя верни отговори и вие лесно може да проверите доколко децата са се справили с учебното съдържание. Тъй като учебника е достъпен и за закупуване от страна на ученици и техните родители по-скоро, децата могат да изпълняват и част от тези задачи вкъщи по време на подготовката си за следващия час. Тоест, задачите са занимателни, разнообразни и дават възможност на учениците да се включат и от вкъщи с изпълняването и проиграването многократно на тези задачи. Въпросите се сменят при всяко едно ново задание,
зареждане, така че никога задачата не изглежда по един и същи начин, което също е богата възможност на платформата. В тази тестова задача виждате няколко различни типове задачи, освен тази, която е свързана с свързване на отделните елементи, задача, която е свързана с назоваване на обекти по снимка, задачи, които са свързани с отговор на някакъв въпрос и разсъждение, задачи, които са свързани с подредба на някакво учебно съдържание, в случая да отбележат семействата с най-голям брой. Извинявайте, прескочих слайда, подредбата е на следващият слайд. Тук всъщност се изисква да подредат по брой членовете на семействата, като започнат от семейството с най-малък брой членове и когато проверим, виждаме, че сме отговорили вярно. Това дава възможност и за междупредметна връзка с математиката. Друг ресурс, който бих искала да ви покажа, това са картинните галерии. Тук в случая към тема, извинявайте, трябва да го зареда от друго място. Тук във връзка с темата за опасностите се представят чрез картинки различни опасности и се дава възможност на учителя да коментира с децата опасностите при работа с контакт, с горещи предмети, с кибрид, играта с кибрид, лекарствата и вредните препарати, опасностите от различните препарати, перилни или почистващи. Също така има галерия, която е свързана с любимите занимания, както ви казах, на родителите на децата. Някои от съвременните деца все още скачат на въже, но това е по-скоро игра от нашето детство и детството на техните родители. Така че тук можете да видите някои такива игри, като филателията, събирането на марките и скачането на въже. Детето се изисква в последствие да проучи каква е любимата игра и любимо занимание пък на тяхното собствено, на техните собствени родители. Има и примерна галерия, свързана пък с детските любими занимания, в които са предложени различни любими занимания, свързани с изобразително изкуство, музика, конструиране, свиране на някакъв музикален инструмент, народни танци или съответно спортни танци, балет и каране на ролер или скейтборд и така нататък. Няма да показвам абсолютно всичко. Има доста богато разнообразие от ресурси. Също така има и примерни задачи, наблюдавай, които са свързани с наблюдение и разказване. Всеки член на семейството. По картинката те трябва да опишат семейните задължения. Друг ресурс, който бих искала да ви покажа, е свързан с темата за промени през пролетта. Тук можете да видите един 3D модел на луковични растения, като се дава възможност да бъдат разгледани в детайли различните растения. Ако, например, изберем лалето, то се визуализира, можем да разгледаме неговите корени, можем да разгледаме в подробности какво има в цвета, т.е. в детайли можем да разгледаме и опишем всяко едно от растенията, които е дадено. Такъв 3D модел има и към темата, свързана с безопасност на движението, моето поведение на улицата, като тук пък от социалния свят е представено едно 3D кръстовище. Предимството на този, по-скоро разликата на този ресурс в сравнение с предходния, освен че се дава богата възможност да се опишат различните обекти, които са на улицата, че в края на след запознаването с различните обекти има възможност за изпълнението на тест, състоящ се от 5 задачи, който се сменя многократно. Има различни комбинации от въпроси, с помощта на които детето може бързо и лесно да провери
провери какво е запомнило от съответната ситуация. Друго нещо, което искам да ви покажа, е към ресурса, към темата за диви и домашни животни. Тук пък се дава възможност за разпознаване на звуците на домашните животни. Съжалявам, малък технически проблем се появи. Картинките не се визуализират, но тук може да се. Тук всъщност има изображения на изписаните отдолу животни. Чува се звука на съответното животно, и когато детето чуе звука, то трябва по него да разпознае кое е това животно. Има и задачи, свързани с разпознаване на малките на животните, като тук те също са ранжирани по трудност, като в началото се изброява малкото на конкретно животно чрез картинка, съответно диви и домашни, след което се изисква свързване чрез стрелки, тъй като темата вече се преподава в времето, когато децата са овладяли буквите, минал е предбуквения период и могат да четат, така че тук могат да свързват чрез прочит думичките. И интересен е последният слайд на задача, в който се изисква от тях да открият името на малкото, но да внимават, че има някои животни, които имат повече от едно име. Например, козата, малкото на козата, освен козле, може да бъде наричано и яре. Това е нещото, което децата трябва да съобразят. Задължително обаче това нещо трябва да бъде указано в условието, защото в противен случай няма да бъде коректна задачата ни и ние ще ги затрудним излишно. Мисля, че в общи линии това дава представа за ресурсите. Само да ви покажа, че има и гатанки. Курника застана и брои на пръсти ярчиците тлъсти. Ала тъй се смая шарощом залая, че сама обърка смелата си стъпка. После хитрошана на кожухче стана. Има и стихчета, няма да пускам такива. Мисля, че добихте представа за богатият набор от ресурси, включени в електронният учебник. И последно, с което ще завърша, искам да откроя какви според нас са предимствата и как нашия комплекс би улеснил вашата работа. Смятаме, че той дава богат набор от разнообразни интересни задачи, с помощта на които се осигурява всеки един структурен компонент на различните типове уроци. В учебната тетрадка и в учебника се дават богати възможности за диференциация на деца с различни образователни потребности. Дава се и богато ресурсно осигуряване на уроците чрез електронният учебник. А относно книгата за учителя, смятаме като предимство това, че сме дали много подробни методически разработки за всяка една урочна единица, различни тестови варианти за входно и изходно ниво. Имаме по два теста за входна и два теста за изходна диагностика, които са направени чрез картинки, за да са подходящи за тази възрастова група. Дадени са и конкретни насоки за изпълнение на включените в учебника проекти, а също така и допълнителна информация, с помощта на която се изясняват някои грешни концепции за природната и обществената среда. И последен слайд, с който искам да ви покажа книгата за учителя. В нея вие ще откриете информация и за различни идеи за провеждане на урока. В случая темата за училище може да бъде проведена както в класната стая, така и като обиколка между различните помещения в училище. Надявам се да сте добили представа за относно това какво сме включили в нашия учебник. Искрено се надяваме той да бъде полезен за вас и да се хареса от децата, защото в крайна сметка те са най-важните потребители на учебното съдържание и смятаме, че те са тези, които трябва да оценят нашия труд, а не възрастните. Надяваме се те да го харесат.
Давам думата на колегите по технологии и предприемачество, които ще разкрият новостите в техният учебен предмет. При такава богато поднесена информация ние сме малко затруднени, защото такава толкова добре визуализирани уроци, малко трудно, но да ви кажа какво е различното в комплекта технологии и предприемачество, автори на които сме аз и Ангелина Калинова. Първото нещо, което е, че този учебник хем прилича на стария учебник, хем пък и не прилича. Кое е различното в него? Може би ще започнем с въпрос към Ангелина Калинова, която е начален учител и може би най-добре разбира проблемите на началните учители. Какво изисква един начален учител, за да може успешно да работи? Може би трябва най-напред да си зададем въпроса какви трудности срещат началните учители и какви трудности срещат и самите деца в процеса на работа, тъй като за никого не е тайна, че всеки един български учител работи с една паралелка, един клас, съставът на който е различен и така условно бихме могли да обособим няколко групи деца. И професор Иванов, наверно, ще се съгласи с мен, че в един клас попадат деца, които изпреварват своето развитие. Попадат и деца, които са с нормален темп на развитие. А освен това има и деца, които срещат обучителни затруднения. Още повече, че от известно време насам в българското образование се интегрират и децата с специални образователни потребности. И в този смисъл, като че ли на българския учител му е потребен учебник, който да има различни задачи за тези различни типове деца. Разбира се, учебникът, който създадохме с професор Георги Иванов, изцяло в лоното на новостите и в учебната програма, отговаря на държавните образователни стандарти, като по-особеното е, че чрез учебното съдържание трябва да се възпитат и така наречените ключови компетентности, определени от Европейската референтна рамка. И най-тясно предмета технологии и предприемачество кореспондира с компетентността, инициативност и предприемчивост. Какви са традициите в обучението? Като че ли в досегашната училищна практика доминираше така нареченият императивен подход? Какво значи това? Ами в часовете по домашен бит и техника учениците трябва да изработят едно изделие, което за всички е едно и също. Дали всички успяват да се справят с изработването на това изделие? Дали всички ученици могат да го доведат до край, да го завършат изцяло? В този смисъл до сега доминираше императивният подход. От всички ученици се изисква да могат всичко и за успех се счита изработеното изделие в края на часа. А нема сега ще бъде по-различно. Няма ли децата пак да изработват изделие? Няма ли учени чрез правене? Разбира се, учениците отново ще изработват различни изделия, като темите в учебното съдържание. По всяка тема изделието е едно и също, но вече различното е това, че има две полета. Учебното съдържание е диференцирано и всеки ученик ще завърши своето изделие до там, до където му стигат силите и възможностите. Защото, както преди малко казах, всеки ученик има свой темп на развитие, има свои индивидуални възможности и потребности. И всяко дете в този смисъл е различно. И не бихме могли да поставим децата под един общ знаменател и да кажем, че могат всичко. За всички е известно, че има и в паралелките попадат и деца с специални образователни потребности, които едва ли биха могли, то много зависи от заболяването, което имат и от проблемите, които си носят, но едва ли бихме могли от тях да очакваме, че ще изрязват по правата линия правилно, че няма да изкривят, че ще сложат всички елементи. Това звучи добре.
Но аз като човек, който изпитва студенти, искам да видя теоретичните знания подплатени с практическа готовност да се бъдат осъществени. Бихте ли показали такъв вариант, при който децата ще изработват определено изделие, децата с изпреварващо развитие ще имат своите предизвикателства, децата с нормален за възрастта им темп на развитие ще се справят с познавателната и практическата задача, но да не забравяме и деца с проблеми в развитието. А тези проблеми имат различно естество. При нас развитието на фината моторика е от съществено значение. Ако в паралелката попадне дете с недостатъчно развита фина моторика, учебника бил полезен за него? Може би тук е редно да кажем, че възпитаването на тези качества, инициативност, предприемчивост и отговорност, които така или иначе са заложени в новата учебна програма по технологии и предприемачество, изискват малко по-различна организация на работата в часа, тъй като, навярно ще се съгласите с мен, че няма как да възпитаваме инициативност у учениците, ако не им даваме възможност те да избират каква дейност да осъществят в часа и какво изделие да изработят. Ако трябва да разгледаме пък термина предприемач, какво значи предприемач и какво значи предприемачество, разбира се, ние не бихме могли да представяме на децата бизнес планове да разработват или пък някакви такива сложни категории, но предприемачеството, когато става дума за началното училище, би трябвало да го разглеждаме като предприемам нещо, готов съм да направя нещо, имам желание да бъда активен, защото няма как на тази крехка възраст да говорим на децата за бизнес. Но детето би могло да проявява инициативност, би могло да проявява съобразителност, точно би така могло да проявява и отговорност за онова, което предприема. Това не са ли качества ориентирани към предприемача? Това са качества изцяло ориентирани към възпитаването на предприемачески дух. Мисля, че е по-коректно да кажем. И ето тук на екрана нашите зрители могат да видят как е направено това в учебното съдържание. Учебното съдържание е диференцирано, като за това има две полета, синьо и зелено поле. Ето тук, например, децата трябва да изработят едно математическо прозорче и между другото темата изцяло има интегративна връзка с учебния предмет математика. Като разбира се, учениците, които се справят по-трудно в процеса на работа, ще стигнат до някъде. Могат да изрежат само едната част на прозорчето или само другата. И след това да играят на различни игри. А в зеленото поле винаги се представят дейности и предизвикателства за децата, които изпреварват своето развитие. Извиняваме се за прекъсването. Нека продължим. Ето тук, долу в зеленото поле, споменах, че са представени дейностите и задачите, които ще бъдат предизвикателство за децата, които изпреварват своето развитие. Тук те имат възможност да генерират свои идеи, да представят свои решения. На колегите сигурно е станало ясно за работа с ученици с изпреварващо развитие. И аз бих желал да имам такива деца в своята паралелка. Но за жалост попадат и деца с специални образователни потребности и деца, които имат познавателни и практически затруднения. За тях какво се предвижда в учебник? Точно така, правилно каза професор Иванов. Не само децата с специални образователни потребности, но в класовете има и деца, които имат познавателни затруднения от друг характер, който няма отношение към някакво заболяване. Детето иска ли да успява? Разбира се, че иска да успява. Всяко дете иска да успява. И тук може би трябва да кажа, че от двете дейности, освояване на знания и изявяване, за децата е по-важна изявата. Всички учители знаят колко се радват децата, когато им се даде възможност да покажат какво са изработили, да споделят къде са се затруднили, къде им е било най-лесно. Ето тук от дясната ви страна виждате една тема, коледни звънчета.
По тази тема децата имат възможност не само да предлагат свои идеи, но те имат възможност, тук има задача за доконструиране и преконструиране, като отново в зеленото поле децата, които работят по-бързо, които се справят по-лесно, имат възможност да добавят различни елементи на своя модел на звънчета, така че той да заприлича повече на звънчета. Ето тук горе в синьото поле, разбира се, има технически рисунки, с които се онагледява процеса на изработване на изделие, изрязването, биговането, как трябва да се прегъне, като някои деца могат да стигнат и само до тук, без да слагат дръжка на своите камбанки. И може би трябва да попитам професор Иванов, кой резултат от всички тези ще бъде верен? Ето това е новото в този учебник, че всеки резултат, до който е достигнал детето със свои сили, е успех. И за нас радостта от успеха е най-мощният мотивиращ фактор за активност в обучението. Ето, ако погледнем тази камбанка отдолу, която също е коледна камбанка, но няма нищо общо с обемното изделие, а има плоско-линеарен характер, това може да бъде резултат от дейността на дете с затруднения в развитието. Тоест, това дете само ще изреже модела на камбанки, и то не детайлно, а само от външната страна по линията за изрязване. Така ли трябва? Разбира се, може и да не е правилно, може да не е точно, но тъй като става дума за дейност, която е свързана с украсата на класната стая, всяко дете ще иска да има свое изделие на коледното дръвче. Професор Иванов, това не е ли изместване някакси на работата по инструкции и образец? Ще има ли отново работа по инструкция и образец? Разбира се. В първи клас работата по инструкция и образец е една от основните дейности, но не бива да оставаме само на работата по инструкция и образец, защото крайният резултат е унифициран. А формирането на инициативност, предприемчивост и отговорност не може да стане чрез стандартни крайни резултати. Трябва да се дава възможност на детето да постига свои резултати, да реализира свое виждане, да проявява активност, която е характерна за неговите възможности. Да даваме възможност на детето да се придвижва от зоната на актуалното му към зоната на близкото му развитие, без това да води до отчаяние, без това да води до сълзи. Колегите, начални учители, много добре познават този случай. Когато дете не успява, то смачква заготовката и изхвърля, а често пъти не участва в организираните изложби, защото няма какво да представи. При нас такъв случай не може да има, защото всяко дете достига до там, докъдето му стигат силите. Добре, ето тук на този слайд се представя една от новостите в учебника, именно диференциране на учебното съдържание. Като вече казахме, че задачите са насочени към няколко групи ученици, за ученици с нормално за възрастта им развитие, за ученици с проблеми в развитието, от различен характер, познавателни, емоционално-афективни, психомоторни, включително и ученици с специални образователни потребности, а също така и за ученици с изпреварващо развитие. Ето тук е показано какво трябва, например, да изработят децата по темата книгоразделител. Ще трябва да се изработят модел на книгоразделител, който прилича на зайче. Тоест, неговата форма е триъгълна, децата трябва да изрежат от приложението разгъвката, да прегънат, и след това някои деца могат да сложат ушички на модела, но могат и да не слагат. Могат да сложат зъбки. Ето тук виждаме в първия модел, няма зъбки. Тъй като тези елементи са по-дребни, не всички деца имат толкова добре развита фина моторика. Причините, за което са различни, но ето тук имат възможност децата, които се справят по-лесно, да изрежат зъбките, а пък децата, които изпреварват развитието си, тук на третия модел, могат да внесат конструктивни изменения. Да им се постави задача да променят формата на самия модел. Ето тук най-отдолу е представен един модел, който е за децата, които по-трудно успяват. Те искат да имат свой модел в края на часа, така че те могат да изрежат само едната част от разгъвката и да я осветят, без да я прегъват.
и без да добавят допълнителни елементи. И ето тук е показано как и те ще имат модел на разделител. Добре, това е диференциране на учебното съдържание по степен на трудност. Има ли други форми на диференциране на учебното съдържание? Разбира се, че има и други форми. Една от тях е диференциране на учебното съдържание по признака различна степен на завършеност на изделието, което всъщност и в предходния слайд показахме. Ето тук децата трябва да изработят модел на калинка. Като те от околния свят знаят за насекомите, знаят също така за това, че, какви са частите на дадено насекомо, знаят, че има пипалца, кръчета, точки, има крила. Ето децата, които се затрудняват и работят по-трудно, пак ще имат свой модел на калинка, но той няма да има тези дребни детайли. Също така, да, ето тук мога да покажа. Могат да сложат само рукца, но могат и да не ги слагат. Също така децата имат възможност да сложат крилцата, като може да им се поставят различни задачи. Например, какви състояния има калинката? Тя може да лети, може да ходи, точно така. И в този смисъл учениците могат да залепят крилцата изцяло, като нанесат лепилото върху цялата част на крилцата или само... Това е интересно. Да, може. Но всеки студент знае, че в учебно-трудовия инструктаж учителя дава точни указания как да действа детето. А тук казвате, че може така, може така, може е по друг начин. Кое е вярното? Детето няма ли да се обърка? Ами всъщност, за да се формират качествата, инициативност, предприемчивост и отговорност, на учениците трябва да се осигуряват условия за избор. За избор на активност. Тоест, да взема решение. Да вземат самостоятелно решение и то съобразно техните възможности. Тоест, самия ученик постепенно да формира усещане какво мога сам аз да направя. Дори и това да е да изреже тази нарисувана калинка, без да и залека да участва допълнителни елементи. Защото в подхода, който ние сме използвали, подходът, който сме използвали в нашия учебник, е всъщност така наречения личностно ориентиран подход, който изцяло замества императивния подход. На детето не се налага да изработи точно такъв модел по показания от учителя образец. Защо не се налага, Калинова? Ами, защото от една страна аз през цялото време говоря за това, че децата имат различни познавателни и практически възможности. И всъщност не всяко дете ще успее да изреже тези най-дребни детайли, да ги постави на своя модел. В такъв случай, кое е важно? В такъв случай, ако досега критерият за успех бе крайният резултат, какво съм изработил и дали то прилича до сущ на образеца на учителя, сега резултатът вече се премества. Крайният резултат е удовлетвореността на ученика от това, което върши и радостта от успеха. Защото колкото и да е малък, това е постигнат успех. Самото придвижване на ученика от зоната на актуалното към зоната на близкото развитие е важна. И всъщност важен е процесът да вземе участие ученика, да бъде активен, а не крайният резултат. Да, но в такъв случай възможно ли е да има различни крайни резултати? Ами в такъв случай изцяло крайният резултат ще бъде различен. Ето тук на слайда зрителите могат да видят още един признак, по който диференцираме учебното съдържание, а то е избор на форма на изделие с едно и също предназначение. В случай учениците ще трябва да се изработят бач или табелка, с която да представят на непознат човек или на своите съученици, как се казват, своето име. Ето тук в книжката с албумчето с приложения имат една разгъвка, която може да се изреже цялата, може да се изреже само тази част с звънчето или само жълтата част. Защо това е така? Ако учениците изрежат цялата част, те ще я прегънат и тя ще стане като настолно календарче. В приложението към тази тема има също така и букви,
Има шаблон и два цвята листи. Децата, известно е, че това е първата тема. Децата не могат да пишат. Някои от тях могат, други не могат. Затова даваме възможност на тези ученици, които могат, да надпишат своето име с печатни букви. На учениците, които не могат, предполага се, че повечето от тях разпознават буквите от предучилищна група. Или най-малкото буквата на собствената си. Или да, само първата буквичка. Могат ето това поле да изрежат, която буква желаят. На първото, на второто име, първата и втората и тъй нататък. А ето тук имат възможност с шаблонче децата, които изпреварват развитието си, да направят по-нестандартна форма на своята табелка. Калинова? Това всеки начален учител би го отхвърлял още като чуе. Защо, професор? Защото къде отиват реда и дисциплината в клас? Ето, всяко дете ще изработва нещо, с което да се представи. Един ще изработи табелка, друг ще изработи като настолно календарче, трети сърце, четвърти детелинка и така нататък, и така нататък. Тогава какъв е критерият за успех? Критерият за успех, вече споменахме, че не е крайният продукт, какво е изработил ученикът, а е радостта от успеха и чувството на удовлетвореност. Аз сам направих този модел на бач или аз сам изработих своето изделие. Както съм го изработил, така. Защото в крайна сметка не можем да казваме, че всички деца могат да правят едно и също. Всички деца са различни и оттам вече се подразбира, че техните изделия ще бъдат различни. Само може би тук... Да, забравих какво исках да кажа, но ще се сетя много и ще го кажа. Ето, при професор всеки студент така се чувства, така че нека да видим има ли други възможности за диференциране. Още един признак, да, по който диференцираме учебното съдържание е избор на материали за работа. Сега не е тайна за никого, че много често поръчваме на учениците да донесат нещо, но те не го носят. Поради една или друга причина. Може би нямат у дома това, което учителят иска или пък са забравили. А може би това, което иска, е свръх усилията и не е в бита на родителите. Ами може и така да го кажа. Дайте пример. Ето, например, по темата моето различно изделие часовник. Децата имат възможност да си направят модел на часовник. За целта учителят ще помоли да донесат стар компакт диск, който вече не използват от игра или от музика, без значение. Разбира се, не всички деца ще донесат. Да, в този смисъл децата могат да избират от какви материали да изработят своя модел. Или от стар компакт диск, или в приложението, ето тук, виждате, е нарисуван един часовник. И ако забелязвате, той във вътрешната си част е кръгъл, а отвън е квадратен. Защо това е така? Може би професор Иванов ще ни каже. Да. Ето, студентите знаят как да отвърнат на професора, но, колеги, интересно е, че работата с ножичка затруднява първолаците. Особено пък рязане по сложна крива с външен контур. Затова предоставяме възможност на детето да избере дали да реже по сложна крива с външен контур или да реже по права линия. Детето да избере. Ето, ще го покажа. Това е дадено в приложение. Детето изрязва както намери за добре. Но ако аз съм избрал да работя с друг материал, ето това е компакт диск, истински компакт диск, ако сравним двете изделия, те си приличат, но и се различават. Какво е общото между тях и какво е различното? Общото е, че децата правят часовник. Как, с какви материали, по какъв начин? Ето това е вече в лоното на предприемачеството. Човек да постигне успех, като генерира идеи, осъществява ги и представя предимствата от реализираната идея. Ето тук виждам, че стрелките са закрепени чрез отвор и пинче. А какво би се случило, ако децата залепят стрелките? Погрешно ли? Напротив, детето е решило, че така ще представи своя модел и стига да може да аргументира своето решение, учителят би трябвало да го приеме. Ето тук ми се струва, ако децата изберат да работят с стар компакт диск, той има отвор, който трябва да се скрие. И всъщност учениците трябва... Това е най-важният момент. Детето да намери конструктивно решение.
как да представя. Интересно е да и ползва компакт диск, но отвора на компакт диска е голям. Ученика е поставен в проблемна ситуация, реална проблемна ситуация, при която чрез пробата и грешката, по пътя на пробата и грешката, да открие точно как да постъпи. И един да може да залепи, да намери решение. Един може да залепи стрелките, но те няма да се въртят. Но ако използва тези кръгове и отзад ги забуде пинчето на гумичка, тогава се получава конструкция вече от функционален тип. Добре, да продължим нататък. Още един признак, по който диференцираме учебното съдържание, това е шанс за успех. То през цялото време говорим за това. Даваме всъщност на всеки ученик шанс да успее. Като ето тук сме донесли две картички. Тази тема е запознаване на ученици с текстила, като най-достъпният за тях начин е чрез памука и от това откъде произхожда текстила. Ето тук в приложение те имат разгъвка на тази картичка, която могат да прегънат, могат да сложат памук, могат да украсят с различни елементи, копчета. А ето тук имаме още един модел на картичка, който няма памук. Коя от двете картички? Аз ще направя анализ. Вие знаете, че при учебно-трудовен инструктаж винаги се дават указания и се дават критерии, по които да се направи оценка за получения крайен резултат. Аз не мога да се ориентирам в екрана, но ето тук. Нима е много точно и много естетично е направена тази картичка. Не, нищо подобно. Но това е резултат от виждането на самото дете. И ако той може да аргументира своите действия или взетото решение, това е чудесно. Но ето тук има една картичка, за която колегите биха казали, че тя е незавършена. Няма същите характеристики. Но ако това е дейност на едно дете, което до вчера не е могло да направи нищо, или с моя помощ е могло да направи нещо мъничко, а днес само е изрязало и е пригънало картичката, това е реален успех. И аз трябва да отчитам всяка малка стъпка на детето, да го подпомагам и да го мотивирам към бъдеща активност. Защото ако без да пробва, ако не пробва, той няма да знае, че може и да успее. Е обречен на неуспех. Да. И затова шанса за успех трябва да бъде гарантиран. Не са редки случаите, когато началният учител отива и помага на детето. Защо? За да може то да се чувства успял. Но този справя. Успех не е на детето. Този успех е на учителката. Даже бих казал, че не е успех, а е провал на учителката, защото да помогнем на детето, да кажем притчата за пиперудата, която искала да излезе от пашкула. И едно дете я наблюдавало и отишло с ножицата да помогне на пиперудата да излезе от пашкула. Отрязал с ножицата пашкула, пиперудата е излязла и никога повече не полетяла. Защо? Защото режейки пашкула, сама. Можем да отрежем и нещо, което не би трябвало да режем. Тук може би да искам да кажа, не може би искам да кажа, че изцяло съм родител на това децата да работят сами, доколкото е възможно. Сега сигурно ще има и такива моменти, в които учителя ще трябва да помогне. Това несъмнено е така, но децата трябва да опитват. И чрез учебното съдържание на учебника, който създадохме с професор Иванов, изцяло дава такава възможност на децата да опитват, да изпробват, да генерират свои идеи, да претворяват своите идеи, да конструират, да доконструират. И в този смисъл водещи не са усвоените знания. В процеса на работа, самото преживяване на детето. Правя, изпробвам, успявам, творя и чак най-накрая научавам. Тоест научавам чрез практическата дейност, в която съм включен. Калинова, това е добре, но се знае, че когато говорим за формиране на качествата, инициативност, предприемчивост и отговорност, умението за работа в екип се оказва едно от ключовите умения. Да, за тази цел сме предвидили и теми,
даже бих казала по всички теми от учебното съдържание, учителят има възможност да избира формата на организиране на учебно-трудовата дейност. А дали тя ще бъде индивидуална, групова или екипна, защото съгласете се, че формирането на тези качества, инициативност, предприемчивост и отговорност не би могло да се осъществи, ако децата не си сътрудничат, не работят в екип. И тук сега се сетих какво одеве забравих да кажа, а то е свързано с дисциплината. Значи, учителите сме свикнали постоянно да казваме шш на децата, да мълчат, което според мен не е много правилно и трябва да правим разлика между нарушена дисциплина и творчески шум. Защо не децата да стават и да обсъждат помежду си идеи? Да. Защо не да изработят дори тази картичка заедно? Защото съм била неведнъж свидетел на това как едно дете става и казва как направи това на свой съученик. И ние веднага сядай си на мястото, трябва да пазиш тишина. Защо? Да обменят идеи. Калинова. Да, нека да обменят идеи децата. Има много неща, които ние не можем да засегнем. Времето на един уебинар е ограничено. Да, може би само това да кажа, което е много важно. Една новост в учебника е приобщаване на родителите към процеса на образование. Това е много важно, тъй като всички са пряко заинтересовани към успеха, към на, успеха на децата, да, не само родителите, а и други институции, но е много важно децата да усещат, че техните родители са част от процеса на... Чудесно. А колегите, които ще работят, искат не да слушат добри приказки, а искат да имате добра книга за учителя. Какво бихте казали? С какво може да им полезна, да бъдете полезни? Книгата за учителя е по-различна с това, че освен методически насоки, по всяка тема има подробно разработени примерни педагогически взаимодействия, което ще рече разработен урок. Разбира се, далеч сме от мисълта, че един учител не може сам да разработи своя урок, но все пак има промяна в учебната програма, има и промяна в учебното съдържание и ние предлагаме различни варианти, могат да се черпят идеи и съм сигурна, че учителите ще претворяват тези идеи и ще генерират свои. Може би само да кажем и за електронните ресурси, тъй като учебният предмет е по-специфичен и има и учебно-трудова дейност и много важна част от урока е учебно-трудове инструктаж. Електронният учебник най-вече съдържа кратки видеоклипове с това как се изработват изделията от учебното съдържание. Времето, просрочихме времето, но нека да се обърнем към колегите учители и добре е да си помислят дали онагледяването, прекаляването с онагледяване е полезно за децата. Но те знаят те мярата и ще намерят. Но в нашия учебник ние сме се постарали тази мяра да е на лице. Не много, а това, което трябва от дидактическа гледна точка обосновано. Да, може би трябва да попитаме каква е целта на учебника. Тоест, той няма за цел да възпитава естетически децата, има много по-важни функции. Уважаеми зрители, в момента нашите лектори очакват вашите въпроси. Може да ги задавате писмено в секция въпроси. Ако след края на уебинара възникнат допълнителни въпроси, може да ни ги изпратите на имейл webinar@maimunskola.prosveta.bg. Здравейте отново. Отговарям веднага на въпрос, който се получи. Ще има ли приложени материали към учебника по технологии и предприемачество? Разбира се, че ще има. В комплекта има и допълнителни материали, както и приложение от хартия и картон. Но освен хартия и картон, има всички необходими материали. Да, по темата мартеници има памук. Пластилин, пинчета, конци, прежда за мартениците. Има всичко необходимо за всяка тема от учебното съдържание. Тоест, ако един учител иска да провежда урок по технология и предприемачество, няма да има ученик без материали. Няма да има ученик без материали, тъй като и в албумчето с приложения има по няколко варианта.
Имаше въпрос дали учебниците, електронните учебници могат да бъдат използвани и офлайн. Да, има такава възможност. Ресурсите в учебника могат да бъдат изтеглени и да бъдат използвани и офлайн. Разбира се, част от ресурсите няма да бъдат отваряни, но по-голямата част от тях ще бъдат отворени и ще бъдат достъпни за вашата работа. Има въпрос. Как може да се помисли за всички деца в клас? Ние вече отговорихме на този въпрос, но пак ще кажа. Колеги, важни са децата. Важна е учебната програма. И тук трябва да има сблъсък на два потока. Единият поток – изисквания на учебната програма, постигане на целите. Второ – обаче да ги постигнем с децата, без да нарушаваме тяхното психическо здраве. Защото успех на всяка цена за нас не е успех. Ние искаме всяко дете да достигне до там, докъдето то ще се чувства щастливо и успяло. Затова в учебника работим на трите стълба. Аз искам, аз мога, аз успявам. Искам само да отговоря на въпроса. Допълнителното приложение е безплатно ли ще е за учениците по технологии и предприемачество? Да, ще бъде безплатно целият комплект от учебник и албумче заедно с материалите. Други въпроси? Други въпроси няма. Не, има много въпроси, но те се повтарят. Да, припокриват се, няма различни. А и още нещо. Колеги, искам да ви благодаря за милите думи, които сте написали. Аз ги чета тук и даже не вярвам, че се отнася точно за нас, хора, които сме помислили за всички деца. Само нещо в личен план искам да кажа. Колеги, вероятно ви прави впечатление побелялата ми коса. Нямам време кога да придирям и да казвам онова, което не мисля. Затова бих желал да съм полезен на децата, да съм полезен и на вас и когато ви срещам, да изпитвам задоволство, че съм ви бил полезен. Може би трябва да преминем към връчването на нашата награда, която обявихме в началото на нашия вебинар. Ето този чудесен буквар. Сега ще изчакаме операторите, за да разбъркат имената на участниците. И в един чудесен момент трябва да кажем стоп! Така и нашият буквар отива при Станка Димитрова от София, училище 39-то, средно училище Петър Динеков. Динеков, да, не виждам добре. Ами поздравления, честито госпожо Димитрова. Ето този чудесен буквар е ваш. Само трябва да изпратите ваши данни на имейл webinar@prosveta.bg. Може би да повторя още веднъж. Имейлът е webinar@prosveta.bg. Госпожа Димитрова да изпрати своите данни, за да си получи буквара. Благодарим ви, че избирате Просвета.